Верно го почвам. Първо да им покажа книга фрешката, а? Гле. Фреша, нига кът. Фреша. Така. Market Open в следния час. 4:30. Basically, негрота. Niggas basically bam liquidity plюп sleep и obviously търсихме след това liquidity sleep на 1 hour и low-key на 4 hour даже. More like на 4 hour, защото това по-скоро мяза на sleep също, ама се така. Basically, след като слипна на US30, нали, не беше чак толкова реакшена, чак толкова хард, колкото на US500, като беше един голям дик, такъв Дрейк Кендъл, голям дик надолу, както и на NASDAQ. И веднага като видях това дик на NASDAQ и на S&P, и като виждам това малко нещо на Dow Jones Industrial Average Index, си викам alright, явно това ще трябва, защото най-вероятно няма да може да видя някакъв трейд тук, което си е така. Къде има ли трейс? Никъде. Тапанар. Къде тук има? Никъде. Аутист. Има чак тук, може се смисъл. Може да е тук. Basically, ето това е ФВГ Unfair Value Gap. Цак, пляс. Unfair Value Gap. Бам, лизва го. След това се случва в 7, в 5, което означава, че вече мога да гледаме мога да гледаме като за трейдове и чакаме Break of Structure. Break of Structure имаше ли? Не, обаче беше obvious, че ще продължим надолу. Защо? Защото US500 така се насра, човек. Така се насра, ма е така бясно долно в гащите се насра. И просто няма как да не последват другите. В смисъл, какво е това, брат? Бам. Obviously ще последва. Свикам, fuck them. Буквално има толкова е бериш абсолютно всичко в момента. Дори аз мисля да чакам Break of Structure. И то реално, ако бях изчакал Break of Structure, просто ентрито ми ще да бъде на същото място. Basically. Стоп лоса ми е над хайчето, obviously, защото, нали, това е, в смисъл, ако бях с този стоп лос, който е края на Fair Value Gap, ще стане 1:2, а сами 1:7. 1:2,7. Та, basically, бам, бум, снайпер генг. Не го взех на компютъра, защото имах работа, obviously. И плюс това нямаше и как да го сложа на компютъра, защото в Match Trader нямам US30. Обаче в MetaTrader 5 имам US30. Даже може да увелича камерата.
А, 97 долара. 97. Защо 97? Акаунта ми е 10 така. Защо 97? Защото не ми се вадеше калкулатора да мога да си сметна колко лота трябва да купя. И лелки в момента го броя за... все едно съм... History Word е... Окей, нали, сеща. В смисъл, все едно съм рискувал 100 вместо 37, защото anyway ще да рискувам 100, обаче не ми се вадеше калкулатор. И това obviously няма как да не рискувам на матч трейдера, като си купя фънет акаунта. Няма как да не рискувам 100, защото имам вграден калкулатор в шивания брокер. Така че Win е броил като все едно real shit ass trade, защото obviously съм си направил анализа, obviously всичко е окей. И basically е това. В смисъл, смашна си тъпа. Всичко точно ни е. И basically това е от днес. За шивания трейд. Утре... Бате... Дали ще има стрим? Сигурно ще има. Ма вие и без това нямате линк за кика ми, така че и да има и да няма. Вие най-вероятно няма го видите. Така че... Anyway. Това basically това е ми трейда. Да, обясни достатъчно добре. Нека да го държим по-малко от 15 минути, защото иначе не мога да го кача, защото не съм си верифайнал акаунта. И така, май нигас. Това ми е трейда Win. Както винаги, аз не губя. И така, нигас. Айде.